Чакайте, светло. Ако ще ви кажа здравейте, здравейте, ние ще кажем всичките здравейте, той ще каже сме справени. Кимнете просто. Добро, Рекси. Тихо! Здравейте! Днес сме се събрали, за да разберем как да превърнем боклука в съкровището. На гости са ни еколог, предприемач, който поведе проучване в нашето училище и учен от БАН, които ще ни помогнат да разберем точно каква е системата. След наше кратко проучване разбрахме, че има много различни боклуци в училището, като най-много преобладават нейлоновите торби и боклуците след хранене, които остават. На тази снимка можете да видите, че има различни видове опаковки, които са най-преобладаващи в училището. Времето, за което се разграждат всеки боклук, е различно и ние искаме да ускорим този процес. Както тук виждате, сега ще видите, банановите кори се разграждат за около 6 седмици, ябълката за 2 месеца и така да стигнем до вълнените чорапи, които се разграждат за година. От друга страна, пластмасовите бутилки, турбички, които докато стигнем до мобилните телефони, които се разграждат за около 1000 години, което е страшно неекологично. Сега искам да поканя тук при нас Стоян Михайлов, който ще представи неговият проект и проучването в училището. Добър ден! Аз Стоян Михайлов и съм предприемач. Целта на моята фирма е да направим инсталация за производство на електроенергия от биомаса. Двора на гимназията е подходящ за поставянето на тази инсталация. Необходимо е проучване на видовете отпадък, за които се изхвърлят в училището. В този клип показвам какви най-честни отпадъци се изхвърлят. Това са пластмасови опаковки, картонени кофички, които се разграждат за много дълго време. Подходящо проучване по научна гледна точка. При разграждането на биологичният отпадък в съоръжението, което искам да поставим на компостера, се отделя органичен тор и биогаз, който ползваме за електроенергия. За да научим повече съм поканил мой колега и учен, господин Гавриел Зубър. Добър ден! Скъпи презентатори, тук съм да ви представя накратко как ще действа нашия компостер и реално нашата система за преработка на отпадъци. Това, което ни трябва за компостиране и анаеробно разграждане са само зелени биоотпадъци, само растителни и кухненски продукти, без храна, месни продукти или млечни продукти, тъй като тяхното окисление води до неприятна миризма на това, както повтарям, е само за анаеробно и за аеробно разграждане и компостиране на отпадъци. Разбира се, без смесени битови отпадъци и напълно е забранено използването или така нареченото слагане в отпадъците в нейлонови трубички и тяхното изхвърляне в кошовете, тъй като това вече се води смесен битов отпадък и вече рециклирането става доста по-сложно. Затова мисля, че тяхната възможност отпада. Затова съм подготвил изцяло единствено само системата за събиране на кухненски отпадъци, която се води изцяло за анаеробно разграждане, което ние искам да създадем реално тук на територия на училището. Хранителни отпадъци от ресторанти, столове за обществено хранене или от бизнеса, в случая от училище. Хранителни отпадъци от домакинства не се събират, тъй като в тях вече има също така смесени битови отпадъци. Хранителни отпадъци от домакинства се събират само в контейнерите за смесени битови отпадъци, които ние ще предполагаме училището, че може да осигури. И за да осигурим един напълно завършен кръг за рециклиране на отпадъци. И разбира се, също тук не се събират смесени битови отпадъци. Повтарям, това е много и изключително трудно за разграждане и по-късно за отделяне като отделна единица за разграждане. Също така, ако училището разполага с градина, ние тъй като сме провели такова проучване и училището разполага с малко градина, също така може да има площадка за събиране на рециклируеми отпадъци, реално градинката отвън. Ако има така да се каже, умиращи и изгниващи растения, също така могат да бъдат сложени в компостера или в Димо! Не може! Излъчва неприятна миризма. Няма как да стане това. Ами с колегата, който може да заповяда, сме направили проучване, господин, може да седнете, в което... Кой ще седна? Ти къв си, че ми кажеш, бе? Това не е екологично. Това излъчва неприятна миризма, застрашава цялата
неприятна миризма може да се... Неприятната миризма с добавянето на слама или друг вид дървесен продукт и разбъркването й намалява миризмата. Моля да отстъпите, господине, и ви моля да се държите по-учтиво, тъй като в момента говорите с лице с пара, заповядайте седнете си на мястото. Не може на територията на училището да се постави така инсталация. Ами заповядайте, мога да извикам колегата, той ще ви обясни по-напред какво трябва да се случи. Извикайте. Заповядайте, колега. Моля седнете да водите цивилизован разговор. Тук трябва да се построи. Не може. Видяхте ли колко много се събира тук? Сега този бубук. Видяхте ли? Изцяло екологично. Изцяло екологично. Моля да седнете и да продължим си. Не е екологично, това ще гледам точка да говорите. Вие направите ли? Не сте. Моля сега да се изслушваме. Кажете вашата страна. Според мен не трябва да поставя такова нещо, защото замърсява въздуха и което застрашава живота и здравето на съучениците ми, както и на учителите и всички служители в това училище. Вижте, господине, знам, че вие сте тук от правото си неплохо, но искам да ви гарантирам, че абсолютно никаква миризма няма да се излучи, тъй като това, което ние ще правим, както колегата обясни по-рано, слагат се отделни дървесни или сухи пара, точно така, предвид слама или дървесен чипс, който при разбъркване с отпадъците цялата миризма и влагата се добива. Другото, което е всичко това се прави в вакуумна среда, реално няма как въздуха да напусне. Минават учителите и ще разравят. Господин, това е абсолютно невярно, тъй като територията на училището е заградена с ограда и както знаете по членове от закона е забранено животни да са на територията на училищната собственост. Смятате, че уличните кучета могат да четат ли? Аз смятам, че уличните кучета могат да четат, но си има достатъчно лица, които следят за спазването на законите в това училище. Добре, разбрахме, Разбрахме, разправяте си вие, тъй като аз вече останах без... разбрахме, че компостът е добър за здравето и не носим увреждания в повечето случаи, ако всички правила се спазват. Точно така, господин, това се опитвам аз да обясня на колегата, но явно той има съвсем друго гледане върху нещата. Мисля, че това беше всичко за нашия дебат и как да превърнем в крайна сметка боклукът в съкровището. Съкровището е не само в рециклирането, не само в използването на биомасата за създаване и произвеждане на електроенергия. Съкровището е знанието, което имаме за всичко това.